Бонжур! Бонжорно! Едно кафе. Неделното кафе е винаги от термос. Защото тук наоколо е затворено. И си го носи от къщи. Целият април месец валя. Целият май месец обилни дъждове. Ежедневни. Юни месец почти всеки ден. Ще ви покажа какво имаме в този период на годината. Днес е 2 юли. Тиквички много. Много тиквички, хубави тиквички. Забелязах, че в България тиквичките са много големи. Не знам дали така ги обират нарочно, за да тежат повече, когато ги продават, или пък такъв им е сорта. Нашите тиквички са малки. Цветя. Ще ви покажа растението за цветята. Даже и следва едно видео за цветята от тиквичките, аз как си ги приготвям. Много ги обичам. Днес ще се правят краставички. Кисели краставички ще прави моя мъж. Намерил рецепта от някъде. Нека да се занимава. Аз съм на работа, той е вкъщи. Ето ги краставичките. Аз съм взела 3 вида расът. И някои са така по-големки, други са по-малки. Но са вкусни. Аз си ги ям без сол, без нищо. Само измити и с коричката. Ох, този красив орех тук. Много красив орех. Много обилно е родил тази година. Доматите най-много страдат. Доматите са си хубави, ами растението някак си страда. Растението е така, листата са, изглежда болно. И ще трябва да го напръскаме, но така на всички хора, не само на нас. Ето ги първите доматчета вече имаме. Имам и вкъщи, обрани от вчера, от онзи ден. И доматите трябва да ги напръскаме вердераме, с син камък. Ето ги доматчетата. Най-много от този сорт си гледаме, защото сме най-доволни. Аз си правя пасата, когато имам повече по-натам сезона. От тези много вече събрахме. Аз бях в България, той Паоло ги е замразил. Много от тези фасулчета. Те се ядат така на салатка, като се сваряват под солена вода и след това олио и лимон, зехтин и лимон. Лук. Червен тропейски лук. Вижте, той сега как така го е пречупил, и не го полива, за да поисъхнат листата. Вкъщи имам 3 и вече си готвя с този лук. Това е червено цвекло, чакам го да стане. Тези салати са по-късни, тази маруле е по-късна. Тя става една огромна и много вкусна, така с по-месести листенца. Ето ги доматите. Вижте как растението не е добре, а пък доматчетата са си хубави. Доматчетата си растят. Ще видим как ще станат тази година. От това вече изготвих, от този боб. Вече изготвих от него. Ето го. Това е нисичкото растение. Има и високо, ние нямаме тази година високо растение. Рукола вече не мога даже и някоя листенце да си обърне, защото тя вече е за отскубване, вече нищо не е. Първите чушки виждам, още една седмица и тези чушки, още няколко дни и тези чушки мога вече да си ги започна да си ги готвя. На тези от вас, на които изпратих боб, е такъв нисичък, ниско хравче, не е висок. Този път такъв бях взела, 2 кутии и съм ги разпределила в пликчета, за да има за всеки. Изпратих на доста от вас. Тук имаме друг сорт домати. Вижте, тези са по-големи. Вчера изядох един, така си го откъснах от тук. Имаме си вода, имаме чешмичка, измих го, изядох си го без сол, без нищо. Много си беше вкусен. Тази салата вече е отминала. Този босилик трябва да правя песто в най-скоро време, ако не и утре, но трябва да дойда рано сутрин да го убира. Тези цветя веднага ги махате. Не трябва да има цветя така на босилика. Не успявам сутрин рано да се събудя, а той трябва да се убира сутрин рано, ако искаме да правим песто. Аз не успявам, защото вечер се прибирам късно. И не знам кога ще правя песто. Ето ги краставичките. Не са това. Там сега ще минем от другата страна. Много домати, но дано да някой е така по-късно ги е сложил. Тези, които ги е сложил по-късно, те са си добре.
Нищо им няма на тях. О, там имам един хубав магданоз, сега ще му кажа да ми набере малко магданоз, че аз след малко отивам на работа. Патладжани тази година исках само от тези дългите, не искам бели, не искам лилави, защото имат много семе. А тиквичките ги е намерил на земята вчера и е така почистил тревичката и ги е завързал, е така да им даде основа, опора. Но определено тази година много тиквички, аз исках много и много ядем и много съм си замразила. Режа си ги така на колелца и веднага замразявам. И след което зимата мога да си ги изпържа, мога да си правя каквото си искам, мога да ги направя. А този артишок вече не става за ядене, той е за семе. Ами стои така тук. Но не, няма да го правя нищо, този артишок. Ето тук имаме още тиквички. Тези не са на земята. Ето ги. Много, много, много. Сега ще ви покажа и цветята. Ето я тук още една. Ми той ги е обрал сутринта, Пауло. Каквото е имал сутринта, ги е обрал и вчера, и онзи ден, и всеки ден бере тиквички. Моя розмарин огромен. И сега този жълт кантарион, аз да направя две букетчета. Едно букетче за мен, едно за една моя приятелка, като отида на гости в Неапол, да й нося и на нея и да си правим чайче или да си направим олио. В зехтин трябва да видя точната рецепта. И в зехтин, сега ще го сложа така на сянка, е така вкъщи. И до 10 дни той трябва да се е изсушил. И да си правим чайче, защото той е полезен. И е много инвазивен, тръгнал е навсякъде. Даже и вижте, малко е прецъфтял. Дали сега е хубаво да го късам или вече е отминал? Ами, не бях тук. На еньов ден не бях тук, а пък и той трябва сутрин рано. А сега вече е 12 часа. То не е една и две. На съседите доматите. Още босилик. Вчера съм го почистила този. Вижте какъв хубав магданоз. Странно, че такъв хубав магданоз сега като е топло времето. Той не обича да му е топло магданоза. Тук имаме друг лук. А, вижте, тук има един огромен. Сега ще го питам дали ще трябва да го отскубнем и да го използваме. А това е растението за тиквичките. Следва едно видео за... не за тиквичките, за цветята. Следва едно видео, в което ще ви кажа как аз си приготвям цветята, защото не ги панирам, не искам да ги панирам. Ето, вижте растението как изглежда болнаво. Вижте го растението на доматите. А доматчетата са си добре. Поне изглежда, че са си добре. Тази година, така, там има една голяма чушка. Почти е готова. И тук е сложил тези лилавите патладжани, въпреки че аз не ги исках тези. Нито пък бели. Миналата година имахме бели, имахме такива лилави. Пълни са със семе и не ги искам. Къде са краставиците? Сега що не виждам краставиците? Защото той ги е обрал. Ето ги. Това са краставиците. Ето ги. Ето ги, но той ги е обрал. Ето ги е останала една мъничка. Ето ги. И ето тук ми е отскубнал лук. На простора отскубнал ми е лук. Той си е хубав този лук. Аз си готвя с него. Използвам си го. Моите ароматни тревички, даже искам още да си купя, да си посадя. А вижте жълтия кантарион сам. Вятъра го разнася и той тръгва навсякъде и не може да се отървете от него. Ореха, едно хубаво небе, череши, има круши там, чакам ги да станат крушите. Тази година за първи път виждам такива хубави круши. Друга година не е имало, дървото не е раждало така толкова много круши. А тук пак има магданоз. Ми този магданоз сигурно от миналата година. А, този магданоз не сме го садили сега. И така, хубаво е да си имаме, си готвим наши си продукти, всичко био, но пък те пък стават всички така на един път и е трудно да, трудна организацията. Трябва да затваряме в буркани, трябва да замразяваме, защото ето салатите ги изпускаме, аз подарявам салати, изпускаме ги, защото те като станат всички на един път и как да ги изконсумираме толкова много салати. Вижте какви хубави круши, много круши. Аз виждам дървото тази година много, много круши. Ами ще си откъсна някоя, като му дойде времето.
Той Валерия няма нищо да каже. Чакам бадемите още един месец. Не, към края на август са готови бадемите. Ще има малко бадемки и за нас. Та дъждовете така направиха порази, но пак имаме домати, въпреки това. Череши имаше много малко, аз ядох от дървото, а пък и на другото дърво, където е тази по-хубавата череша, по-късната, тя пък много нависоко, не мога да я откъсна и отиде на връбчетата. И така, вашите домати как са? С какво пръскате? Ние само с вердераме, син камък, не пръскаме сода, бикарбонат, такива неща не. Тази година само с това и би трябвало да помогне. И спихме още едно кафе в компания. Няма много време сега за видео, но приготвям едно по-сериозно. Искам да ви приготвя за пестум. Интересна история. За трите храма, за древния град. Дано да успея тези дни да седна някъде и да ви разкажа и да ви покажа пестум. Оставям ви. Приятен неделен ден. Направете един кекс. Аз отивам на работа. Чао!